Здравейте, аз съм Методи. Вие слушате Радио Деви Мюзик. Радиото, което има смисъл да слушаш. Света не позна по-велико доказателство за любов от Исус на кръста. Вървейки към кръста, ридаещ безмълвно, твореше в прослава нов свят за нас. Вървейки към кръста, ридаещ безмълвно, твореше в прослава нов свят за нас. На Голгота беше разпнат Спасителя на този свят, и с тази смърт на онзи кръст надеждата роди се в нас. На Голгота беше разпнат Спасителя на този свят, и с тази смърт на онзи кръст надеждата роди се в нас. Още тогава прошепна от кръста за моето име, извика живот. И още тогава прошепна от кръста за моето име, извика живот. На Голгота беше разпнат Спасителя на този свят, и с тази смърт на онзи кръст надеждата роди се в нас. На Голгота беше разпнат Спасителя на този свят, и с тази смърт на онзи кръст надеждата роди се в нас. На Голгота беше разпнат Спасителя на този свят, и с тази смърт на онзи кръст надеждата роди се в нас. На Голгота беше разпнат Спасителя на този свят, и с тази смърт на онзи кръст надеждата роди се в нас. Тази велика божествена смърт, която победи света, повика на съществувание теб и мен.